Коментарът ти за матча днес, на какво даваш загубата? Макар и драматично с продължение. На една-две ситуации в последната минута на матча, в редовното време. Кои са? Въпреки това, искам да поздравя момчетата, защото днес показаха дух и сърце и много качествен баскетбол. Дори в продължението имаше момент, където ни поведоха с 7 точки и успяхме да се върнем една стрелба. Но това е срещу Лукойл. Най-малката грешка веднага не остава безнаказана. Визираш няколко ситуации в края на редовното време, кои точно бяха? Сега не мога точно да се сетя, но и до защита едно-две заспивания, където не мога да си го позволя също. Срещу отбор с такава селекция, шампион на България толкова много години, какво ви вдигна за да играете така, защото ако питате хора, които сте гледали тук в залата, вие вече след победата с Балкан, след днешната игра, вече сте претенденти според мен за медали за купата. Значи с такава игра да не отписваме загубата, защото Лукойл е голям отбор. Точно това, което казах. Мотивацията, че играем срещу шампиона и настоящия фаворит за титлата. Това, ако не е достатъчна мотивация, да имаш шанс да победиш Лукойл пред собствена публика, пред пълна зала, да направиш празник, който не е имал от много години тук в тази зала, си е предостатъчна мотивация. Доволен ли си ти след края на втория етап от досега от свършената работа, защото сега предстои жреби, купа и така нататък, но ще имате и почивка, за да може да се подготви. Но до тук, каква ти е оценката? Значи с изключение на няколко матча, които имахме голям шанс да вземем, но не се възползвахме. Като цяло отбора мисля, че се представя много добре и е хубаво, че има развитие. Не беше всичко само началото сензация, изненади и така нататък, но отбора показва, че не е случайно. Последно, някой пожелавате ли си, искате ли да ви се падне за четвъртфинал за купата или... Не, който се падне. Отиваме и играем за победа, в един мач всичко може да се случи. Ботевград, голяма зала. Всичко може да стане. И отборите от първо до четвърто място са много добри. Ботевград, и Бероя, и Самоков, и Лукойл естествено. Но в един мач всичко може да се случи. Добре, мерси.